музикална композиция по стихове на нашия патрон Петко Рачов Славейков. Значи, дете, китка цвете от учение, що не вене, събира по градини, дето никне от години, тебе с него да накичат, да видиш как приличат. По какво се познава най-доброто цвете? По той, що мирише и зиме и лето. По какво се познава най-доброто дете? По той, що сърце му чист невен цвет. Свят събира, мед събира, малката пчела, ако трудни, но са чудни нейните дела. От учене нам учене, труд за похвала. Времето е чисто злато, можеш да се набереш, но помни, че крилото върха бяга, що се спре. Думите ти се умът, опитай пак. Вие ти случи първи път, умъчите пак, покажи, че си отзад. Дръж се, ти ще победи, само постоян бъди. Опитай пак. Моля, веднъж помъчи се пак. Ако ти го не знаеш, опитай се пак. Започнеш ли ти да учиш? Аз знам по-добре от вас, но знай, че няма да се получиш да послушаш твоя глас. Орел и рак и тука. Орел и рак и тука. Не зная по каква сполука, каква си има работа дошла, да теглят на едно кола и ето те се впрягат. Напълват се напрягат. Ето и ти ще се стукнат чак, а пустата кола не мръдва пак. Те можат да покарат най-лесничко това, но на орелската крила се тегли на високо, кирачо се тегли на назад, а штуката вдълбоко. Кой прав не знам, тогава ти донине там. Несговорната дружина не могат си почина. Който има сила, воля, умната ще даде. Най-успешно който воля, с примера да даде. Да не те мързи, за всичко време ред пази. Запащай се основно и карай все редовно. Пенчо, бре, учи! Пенчо, си мълчи! Пенчо, бре, чети! Мути се! Сонти! Пенчо, бре, чети! Пенчо, не чете! Пенчо, работи! Пенчо, пак не ще! Пенчо го мързи, гледа да лежи, ходи да се май, дири да играе. Време се мина, Пенчо порасна, иска да яде, ама няма откъде. Живият не убива, часът не губи. Тягай се, учи се и трудът люби. Малките славе